Защо да избереш слънцезащитните продукти на компания LR? Защото предимствата са много. И сега ще ви изброя няколко от тях. Първо, тези слънцезащитни кремове са подходящи за всеки тип кожа. Компания LR има не само слънцезащитни кремове за възрастни, а има и детска серия, която е уникална, особено за тези дечица, които са с по-бяла кожа и бързо изгарят на слънцето. Другото предимство е, че тези продукти са водоустойчиви. Това значи, че когато се намажете, изчакате да попие в кожата и влезнете във водата, те няма да се отмият. И това е много хубаво, защото през цялото време, дори и във водата, ще защитават вашата кожа от UV лъчите. Кремовете имат също така и много други защити, освен от UV лъчи. Предимството на слънцезащитните кремове на компания LR е, че те имат голямо съдържание на алоe-вера. Както всеки от вас знае, алоe-верата от години се е използвала за успокояване на кожата. И не на последно място, продуктите на компания LR за слънцезащита предпазват кожата ви от стареене. Така че съветвам ви, когато избирате продукти, да избирате най-подходящите за вас.